Здравейте, приятели! Много жега това лято, трудно се живее на тези горещини, обаче няма как и често ме питат какво можем да хапваме, да ни е по-леко, пък и да се охлаждаме. Естествено, че всеки ще търси студените напитки. Знаете, че бирата не е най-доброто, въпреки че е най-обичаното. Аз обаче ще се фокусирам върху храната. И има една държава в Европа, която е свикнала с екстремните горещини. Кралство Испания. Особено Андалусия. Там хората са се научили да правят една чудесия, бих я нарекал. Студената доматена супа гаспачо андалус. Това е супа, колкото и странно да звучи, от пасирани домати, чушка, краставица, подправки. Има много варианти, но винаги се стига до една обща формула. И сега ще ви покажа тази супа, която винаги препоръчвам да се прави в по-голямо количество. Държи се в хладилника, както правим с таратора. И може дори да отслабнеш. Пиваш си по няколко пъти на ден и се чувстваш много добре. Много освеждаваща и много полезна. И така, доматите е желателно да не бъдат тип розов домат. Колкото по-твърди, по-месести, по-добре. 1 килограм, аз вече съм нарязал една част от тях. Краставица, която също ще нарежа на по-дребни парченца, за да я сложа в новия ми блендер Flip & Juice от Philips. Това е уникална машина. Не мисля, че прекалявам с този термин, защото има 9 програми и пюрира на висока скорост. Има и програма за самопочистване. Тя е много интересна тази кана, защото към нея има една приставка, с която можете да правите и сокове. Прясно изцедени фрешове, както им казваме, от всичко, каквото харесвате, портокали, ябълки. Ще поговоря още за този блендер, който е много-много революционен и интересен. Може да прави купчета лед, може да прави смутита, да пасирате супа. До 80 градуса обаче, това е важно да се спомене, но да не избързвам. Краставица. Зелена чушка. Според повечето испанци тя е задължителна. Някой слагат и червена. Сред тия някои доскоро бях и аз, докато не установих, че с зелена е по-добре. По принцип има домакинства, които освен чесъна, който сега ще сложа, само ще го срежа на, така, на две и после още на няколко парченца, за да може да съм сигурен, че ще се смели добре. Та иска да кажа, че някои хора слагат и парченца кромит лук. Аз не съм от тях. Опитвал съм, става ми доста люто остро и така нататък. Домата не трябва да се бели, защото характерното за гаспачо андалус е, че когато се смели, то се слага в цетка, за да се претрие и да остане само това най-ценното, сока. И така, приблизително килограм домати. Аз сега нарязвам последните, другите вече съм ги нарязал, ще ги сложа и тях след малко. И според това домата, дали е с много сок или не, този нож съм го изхъбил, ще си взема други, защото така не може. Трябва да се заточват ножовете преди работа. Та това, което искам да довърша като тема е, че ако домата е с много вода, гаспачото се разводнява. Затова избирате по-месести домати, даже някои препоръчват така наречените полски домати. Те днес в България са популярни под името Рома. Не знам защо, но така ги продават в магазините. И това, което също е интересно, че супата често се уплътнява с малко стар хляб. То всъщност това е причината да създадат хората в по-бедните години това гаспачо, като стария хляб го накисвали с зехтин, с оцет, с чесън и с пасираните зеленчуци. Сега опитвам се да спазвам и аз здравословната диета. Ще сложа пълнозърнен хляб, за да се уплътни супата. Испанците препоръчват да е стар корав хляб. При мен не остава хляба никога твърд, винаги е мек. Так, килограм домати, една краставица, чушка, скелитка чесън или две, пък и повече да сложиш. Още по-добре, стига да нямаш нискокръвно. Знаете, който има нискокръвно, ще му е по-трудно да си хапва гаспачо с много чесън. Ето сега и остатък от доматите, които ще сложа. И трябва да се сипе малко водичка.
Това зависи, пак казвам, от сочността на домата. Преди да сложа водичката, обаче, разбира се, зехтин. Даже имам испански оригинален. Много съм доволен, като се ползват такива хубави продукти. Слага се повече зехтин. 6-7 супени лъжици. В милилитри около 100-150. Богата супа, здравословна. И киселината е оцет. Сега те, испанците, имат оцет от вино херес, което много обичат. Ние имаме от мерло, може би. Не пише на капачката, но каквото е такова. Въпросът е да е винен оцет. Херес аз в България не съм виждал, затова нямам. Обаче ще го измеря. Ще го измеря, за да не подкиселя много супата. 2 супени лъжици. Ей така. 2 супени лъжици. Зехтина вече казах. И сол. Не повече от чайна лъжичка. Обаче да не е пълна. После можем да добавим, ясно е. Така че слагаме. Има варианти, колкото и да е странно, в някои райони на Андалусия, в които слагат и кимьон. И така, всичко е вече в блендера. И сега включваме програмата за смути, за да се получи това, което желая. Преди това обаче да сипя водичка. Блендера има и съд за съхранение на смути, на гаспачо, на сок, на каквото прецениш. Може да си го вземеш и да си занесеш на работа. Аз моята работа имам винаги хладилници и лед и не ми се налага, обаче хората, които нямат, аз им препоръчвам да си носят домашна храна. Дали ще е топла или студена, без значение. И вече казах, сипвам от течността, около 100-150 мл, може после да долея още. В процеса на пюриране. Сега ще включа програмата за правене на смути. Ето. Дисплея. Тук се показват различните функции. За супа. Може да разбива сметана за десертите. Но аз търся функцията за смути. Готово. Не трябва да изчисляваш минутите за пасиране, за готвене в случая, макар и по студения начин. И преди да премина към последния етап, само ще опитам. Сместа, вижте, ето, толкова е финна, много добре се справя блендера. Няма опитаме. Мисля, че това липсва. Една щипка сол. Сега разбърквам още веднъж заради солта и е време да прецедим нашето гаспачо. И при тази рецепта винаги ще има недоволни хора с десетки, може би 20-30 години живот в Испания, които казват не, така не се прави, така или иначе. Аз съм се консултирал с най-различни експерти и водещи в тази сфера в Испания. Така че това е една от най-популярните рецепти и комбинации, които може да срещнете за андалуското гаспачо. Ето така. Претривам, оставям да се отседи хубаво, защото супата трябва да е плътна, но да не се оставя с смлените обелки, семена на домат и така нататък. И като я прецедите, всички казват, и аз съм убеден, че е така, супата, гаспачо, трябва да се остави в хладилника да отлежи поне един час, хубаво да изтине. Така се развива още повече нейния вкус. Има много видове гаспачо. Въобще студените супи в Испания са на почет. Има салморехо. Модерните готвачи правят гаспачо от диня. Много интересна рецепта, също много освежаваща.
Мисля, че даже е прекрасна. Послушах съвета си, охладих гаспачото, сложих го в специалния съд за тази цел и сега мога да го поднеса, за да ви кажа какво се случва на финала. Ето сега, само дано да не изцапам чинията. А, не, не подлива, чудесно! Ето така. Към гаспачо се поднасят различни притурки. Парченца, зелена чушка, може да се сложи парченце домат, сварено яйце. Но това, което мисля е задължително, струйка зехтин, да подчертаем вкуса и да направим още по-здравословно нашето гаспачо. Ето. Перфектно. Стана. С ваше позволение. Con permiso, както биха казали испанците. И buen provecho! Добър апетит! Наистина този блендер прави супер гаспачо. Най-добрия, който съм имал до сега. Но защо е толкова добър? Защото, какво се случва? Искате смути, правите смути. Обаче, когато искате фреш, слагате любимите плодове, мелите или зеленчуци. И след това, само обръщате каната и вижте сега какво се случва. Завъртате. И вече имате финната цетка, която извлича сока на продуктите. С 9 програми този уред е много ценен за всички, които обичат здравословното хранене и искат да разнообразят своето меню. Това е. Мога още много да говоря, но не е нужно. Има време да покажем и други шедьоври на испанската кухня, която е много близка до нашата. С чушки, с пипер, с чесън, с подправки. Чудни ястия се получават, но гаспачо андалус изглежда по този начин и много вкусно. Довиждане! Адиос!